Здравейте, вие гледате Music Space TV, аз съм Боян Ботчев, тук до мен е Цвети Радойчева. Здрасти, как си? Здравейте, много съм щастлива, че съм тук в Music Space TV. Искам да те попитам първият ми въпрос, свързан с новата ти песен «Земи ми всичко». Това не е първата песен, на която ти си продуцент. Защо реши сама да се продуцираш, така по-свободно ли се чувстваш? Да, сега да поясна. Това е първата песен, на която аз съм продуцент. Определено много по-свободно и спокойно се чувствам. А иначе моята кариера музикална стартира от 2008 година с първото ми парче «Не се обръщай». След това последваха още няколко, които бяха продуцирани от моите бивши продуценти, на които много благодаря. Но сега по нов път поемам сама с «Вземи ми всичко». Добре, каква е идеята на клипа да снимаш точно на SNM пейзаж? Откъде дойде тази идея? Общо взето заедно с режисьора искахме да ловим последните топли дни на есента и се получи наистина страхотно, защото съчетахме природата с моята естествена външност, на което искахме да подчертаем. Това беше основното, което искахме да покажем. Да бъде естествено, непринудено и да покажем чувството на песента. Да няма нещо, което да ни отнема от вниманието. Просто да покажем чувството. А песента имаше голям успех на фестивала Бургас и морето. Имаше ли там други млади изпълнители като теб? Винаги има млади изпълнители на Бургас и морето. За мен това беше първа година, когато участвах в този конкурс. И така малко на шега, общо взето с хората, с които направихме «Земи ми всичко», пратихме песента. Тя пък имаше страшно голям успех, много се хареса и интересът така се засили от тогава още към нея, че неименуемо успех идва вече. Добре, кой е автор на музиката, на текста на «Земи ми всичко»? Да. Още да ни разкажеш за самата песен повече, за хората, които са работили по нея. Сега е момента да кажа тук, че музиката и текста са на моя приятел и колега Лазар Кисьов, който много обичам и който поздравявам специално, и на страхотния професионалист Алекс Нушев. Аранжимента е на Алекс Нушев. Един страхотен екип от професионалисти и най-вече много позитивни хора се събрахме и ето, че се получи нещо толкова добро. Благодаря на Цвети за този разговор, а вие можете да гледате новата и песен «Земи и всичко» само в ефира на Music Space TV.